Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес е Minecraft Build Battle и сега, да видим каква ще бъде днешната тема. Освен това искам да ви разкажа защо вчера нямаше клип и защо днес ще бъде само този. Ами, реално компа ми беше хакнат, влизам аз сутринта и... Оу! Компютър? Добре, нека бъде компютър. Ще направя Mac. И... Тръгвам аз да си включвам компютъра, просто и така. И влизам си в Google-а, нещо ми забива. Тръгвам, след което да снимам или не помня аз какво да правя. Пак ми забива. Това ми се струва доста странно, понеже компа ми не е някакъв сбръчкан такъв да не може да подкара едно приложение. И чудя се какво става, става. По едно време антивирусната пищи, компютърът или там как го изписа точно не знам, не е под ваш контрол. Питам си, какво да фак? И след малко осъзнавам, че реално наистина аз не мога да си контролирам компа, понеже не ми дава да го изключвам, някои неща не ми ги позволяват и администраторските и да. Аз се паникьосах някакво такова. Направо го изключих от това. Дъпнах му отзад щепсела на захранването. Оф, трудно ми е да говоря и да строя. Така, няма значение, ще се опитам да го довършам. И след това просто от другия компютър си записах един Windows и го преинсталирах компютъра. Мисля, че абсолютно нищо не е станало. Никакви данни не съм източили или такива неща. Поне предполагам, той беше за много малко включен. Но... Ей, това е, че ме забави, не успях да снимам и... 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. И сега нямам повечето игри, сейфовете може би ще са ми изтрити, надявам се да не са ми... Игрите от Steam, мисля, че сейфовете няма да са ми изтрити, така че... Да. За мое щастие в момента всичко е наред. Компа ми е почти празен. И затова, пичове, внимавайте какво правите на компа си, понеже нищо не е защитено. Имате ли интернет, чувствайте се винаги в, в опасност. Безопасност, пак аз. И да. Логото на Apple седеше в горната или долната част на Mac-а. Ами, в долната част седеше на Mac-а, така че... Надявам се. А, what? Какви са тия неща, бе? Защо са ми така леглата? А, вау? Може би texture пак на... Чакай малко, бе. Painting, oh fuck, бе. Търса keyframe. Item frame. Какви дрънкам аз. Така. Ще сложа златна ябълка. Хе-хе! Така. След което ще направя мъничка клавиатура. Тук ще направя един... Чакай, това ми трябва по-голямо такова. Добре, имам достатъчно време да спечеля. Оф, то пък стана квадратно. Имам достатъчно време да спечеля, така че... О-о! Ентера и след това да напъхам някакви бутончета. Те са сиви на Mac клавиатурите. Такива някакви, по-скоро целите са бели, ама за да се отлича. Тук сега ще се видя във взор. Трябва да ги нареда правилно. Стой сега. Така. И за 40 секунди трябва да направя някаква мишка. Ето така. Реално е малко повдигната, ама...
Добре, да го оставим просто така. Ще сложа ето така. Хи-хи-хи-хи-хи. Добре. 3, 2, 1, скриншот. Еми, мисля, че стана мега яко. Направих епалче. Тук имаме лаптоп. Окей, давам окей за това. Окей, и давам окей. Супер. Тук имаме голям компютър с мишка и клавиатура. Да, пичо се позна да го направи по-голям от моето, но мисля, че моето е по-яко. Това с таквото изобщо не съм се лъгал да го правя, понеже вече съм го правил. Това няма просто да гласувам. Чайте да си разкарам телефона тук. А пък сега дори и нямаме компютър, а имаме някакви простоти. Кво да направя? О! Чакай малко. Мишката ти, брат, кърти. Мишката ти уникална, но мисля, че останалата част малко съква. Забравих да гласувам. Наслаждавах се на мишката. Мега яка мишка. Просто това си го сейвна някъде, за да знам как се прави мишка. За тия не гласувам, защото... Кво да гласувам за това? Това е като куче. Той е направил куче в монитора, what? Ready, nigga. Това ако е компютър... Значи главата ми е телефон, не знам. Щом пръста ми е компютър. Съответно, нещо подобно. Абе, защо винаги свързвате монитора и някой такова го правите с кубета? Идеята ти беше добра, но поради тия стъкла, дето си наредил, не ти се виждаше. И затова по-скоро трябваше да не го правиш с стъкло. Аз затова внимавам да не правя стъкло. Ето стоя пич. Трябва да ми прави бюро. Абе, наш, целта е да направиш компютър, не бюро. Гледай, не си е довършил компютъра. И това е моето. Епал. Лафуит. XD. Той да, пич, зус. О, той даде с моите хиксове, вау. Ми даде. XD, браво, браво. Майни смех. Фууу, бич! Печелихме! Yes! Уууу! 90 точки! Айде! Еплчето ми спечели. Браво, направихме компютъра на века. Моя компютър спечели. Това беше яко. Та пичове, до тук ще приключвам с това видео, надявам се да ви е харесало, ако е така, може да го харесате, да оставите ми коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Освен това не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и благодаря, че гледахте. Бай-бай!